склада на него. Пази Боже, и тук нас да ни стрелят с тежка артилерия, ракети и самолети. Съм сигурен, че може да има много смели в залата и да останат, но и аз включително ще склада на него. Без да се правим на войводи големи. Съм сигурен, че може да има много смели в залата и да останат, но и аз включително ще склада на него. Склада на него. Склада на него. Без да се правим на войводи големи.